Михаил Ненчев е собственик на заведение в центъра на Своге, но вече обмисля дали да не затвори заради липсата на вода. Как работи ресторанта в една такава ситуация? Много трудно и се колебаем дали да не затвори. Сега, когато идват клиенти, по какъв начин, с еднократни прибори или... Еднократни, да. Еднократни, а заготвяне? Е, това е заготвяне. За местните жители са осигурени водоноски, разположени на няколко точки в Своги и региона. Няколко общини също са помогнали, като са осигурили вода. Какво да правим? Не съм го очаквали, ама така дойде. И без вода е много лошо. Ще минеме по всички улици, ще минеме до всички възрастни хора, ще минеме до всички къщи, за да може по някакъв начин да им помогнеме да преодолеем тази криза. Все още обаче причините за пресъхването на река Искрецка не са ясни. Най-вероятно става въпрос за запушване заради скали или тиня. Проверихме в района на Берковица от другата страна планината дали има някъде увеличаване дебитите на извори. Оказва се, че няма. За сега нямаме някаква нова информация за причините. Държавата също се зае с казуса. Допълнителни количества вода ще бъдат осигурени от държавния резерв. Работи се по възможността да бъде пренасочена вода към река Искрецка. Има спешна нужда деривацията, която върви посока Петрохан, да бъде спряна и да пуснат водата по естествен път, да върви по естествените понори и наклони насам. Басейнова дирекция отговориха, че ще направят предписание, с което да забранят на НЕК да работи със съоръжението. От НЕК съответно благоволиха, за което сме изключително благодарни. Ще спрат деривацията и съоръжението и ще пуснат водата към Искрец. Има един друг резервен вариант, който хидрогеолозите ще изследват, а то е да се свържем с голямо подземно езеро от мрежата пещери, която е с дължина около 200 км тази мрежа, и да се реши въпроса в близко време. От ВИК дружеството продължават работа по изграждането на два шахтови кладенци и се очаква утре да бъде осигурена алтернативно захранване по водопровода към Своге. А заради пресъхването на рибарниците, около 40 тона риба трябва да бъде унищожена по безопасен начин.